Здравейте в Откровено сме Нели. Днес ще си говорим за срещите в огледалото и за това как да се чувстваме добре в кожата си. Истинското творчество на живота започва, когато се освободим от познатото и заживеем в настоящето. Тогава се превръщаме в чудотворци на своето настояще и бъдеще. Забавлението и играта е нещото, което кара човек да се чувства добре, да учи и възприема лесно и с лекота. Затова днес ще заложим на най-приятните емоции и позитивни преживявания в приятна компания. В рубриката Поверително от ще научите тайните на латинопартизани на Искрен Пецов, а в Арт Клуб ще ви представим наръчника за успешна комуникация на издателство Хермес «Ключовите разговори». Останете с нас до края. В студиото вече са моите гости Ангелина Янева, която е художник-гримьор, но определя самата себе си като чудотворец, а според майка и пък е ангел в командировка. Другата ни гостенка е Татяна Рачева, учител по методите на Луис Хей, от която ще научим как да се чувстваме добре в кожата си. Очакваме въпросите и мненията ви на телефона в студиото 975 25 55. Може да споделяте и във Фейсбук по време на ефира. Здравейте и добре дошли! Здравей! Добре заварили. Мерси. Благодаря ви, че сте мои гости днес. Пак ще бъде много усмихнато и много позитивно предаване във вашата компания. Много ми е любопитно, Ангелина, защо майка ти те определя като ангел в командировка? Много е, да. Темата е малко по-дълга за ангелите. Един път и може би заради името ми. Ангелина. Да. Наскоро даже го дешифрирах по някакъв интересен начин. Ангели на многоточи, вече си избираш на какво са ангелите. Да. Но тя има много приятелки, които се интересуват от тази материя на крилатите същества. И са си говорили за мен. И една от която така повече усеща нещата, казвам, и дъщеря ти е ангел в командировка. Тоест, и аз така чувствам за себе си, че моята цел и мисия на живота е по-скоро да помагам на тези, които са около мен, по начина, по който аз го усещам. Разбирам. Действително, Татяна, ти я познаваш. Да. Ангел ли е тя? Ангелче. Светло ангелче. Как успяваш в материалния свят, който живеем, да бъдеш изцяло добър човек, изцяло да правиш добро, да не си подвластна на всички изкушения? Няма как да стане това. Целият ни живот е една симбиоза от хармония и баланс. В днешното време много се обръща време на материалното и без него няма как да се балансират нещата. Дори най-великият Буда учител е намерил за себе си след едно дълго време на изолация, че ако отидеш прекалено в едната страна и прекалено в другата, губиш баланса. Затова, когато си по средата и държиш по-малко от двете неща, тогава можеш да ги балансираш. А доброто може да го провокираш да излезе наистина от теб. Всеки човек се ражда чист, добър и свободен. След това, в течение на годините, някои родители размахват пръст. След това обществото налага разни правила, които ни вкарват в едни своеобразни рамки, карат ни да очакваме неща, които пък след това ни разочароват. И постепенно загубваме тази чистота на детската усмивка, която всеки пази в себе си. Чудотворец е синоним на дете. Всеки носи детето в себе си, това всички сме чудотворци. Таня, не е ли трудно именно този баланс, за който говори Ангелина, да бъде постигнат, златната среда? Значи, нищо не се постига. Така опит става. Ако искаме да се преместим в другата стая, трябва да станем, да направим няколко крачки. Това е пак усилие. Аз искам да споделя по този повод, който Ангелина каза. Значи, баланса, който ние така бягане, златната среда, която казват обикновено залитаме в крайност. Аз искам да споделя преди една седмица. Аз съм направих един реверанс за всички мои фейсбук приятели, който иска да заповяда на консултация с Татяна Рачева, просто да поговорим, защото изключително много хора вече се вълнуват как да намерят този баланс. Да. Как да бъдат в хармония със себе си, как да се научат да приемат нещата такива, каквито са, без да влизат в някакви емоционални и стресови ситуации. Определено изключително голям интерес. Аз седях така пред компютър нон-стоп, даже не я сподели. Викам, струва мисля, че тялото ми придоби формата на стола от сутрин до вечер, но изпитах уникално удоволствие, защото аз действително се запознах, че при нас стават тези промени, не са лесни. Не стават отведнъж. Хората
с малко недоверие се отнасят, още не могат да повярват, че ние сме космически същества и законите на Вселената действат в нас и около нас постоянно. Независимо какво ще решим. И крайно време вече да си замислим какво излъчваме, за да можем да получаваме наистина това, което искаме. Исках да споделя, имах един случай с едно момиче, с което аз се познавам, може би 2 години, с което съм работила, тя посещава моите курсови семинари, но искам да кажа, че нещата са в процес. Никой не може да ти гарантира, че като хапнеш едно хапче, като минеш един семинар, като прочетеш 2 тона книги, живота става. Докато не сме почнали да работиме, нещата така се случат малко по-бавничко. И тя ми сподели, аз съм намерила моите хармонии. Викам, добре, радвам се за мен, това е голямо щастие. Кажи ми, сподели с мен. И ти каза, аз искам само по купони да ходя, просто да се веселя, само с приятелите, въобще не си позволявам да ми се за лошите неща, не се сещам, само се веселя и тогава съм супер. Викам, прекрасно, това е едната страна въпроса. Но, докато ни не седнем и си замислиме какво става в нашата главичка и да приемаме дори не много приятни ситуации, защото това е живот. Нищо страшно няма, но сме научени да живеем в страх и в притеснение. Ако се запитам, от какво се страхуваш, когато, например, имаме някакъв конкурс или някакъв изпит, от какво се страхуваш? Какво ще стане, ако няма да вземеш този изпит? Кой от нас се задава този въпрос, преди да тръгне към някакъв проект? Какво ще стане? Че няма да те приемат, ще отхвърлят, ще зарежат, ще убият, ще обесят? Ами да, всички хора се страхуват. Малко или много. Но няма да изгубим живота си. Няма да изгубим достоинството, ако смятаме, че можем да изгубим любовта на хората, само защото не сме се представили най-удачно. За мен това е грешно. Пък и ако я загубим тази любов, това всъщност любов ли е било в крайна сметка? Абсолютно си права. Абсолютно си права, защото в край на краища ние се стремиме да ни обичат, да бъдем обичани, но забравяме за себе си. Ние докато не се научиме, докато не се научи да се приеме, че ние сме такива, ние сме по пътя на развитието, по пътя на ученето. Нали, случват се и грешки, но те не са фатални. Тоест, този случай, за който ти разказа, момичето, което е решило, че ще ходи само по купони и така ще се чувства добре, не е намерила златната среда. Според мен не. Тя се ударя точно в тази, нали, ако сме много в еуфорията, много сме щастливи и на нищо друго ни обръща внимание, просто си слагаме капаците, няма проблеми. Ние живеем, но неминуемо ще дойде момент, в който ни се събудим и няма да се чувстваме комфортно. А когато ние сумеем и да се веселим, и да приемем ситуации, които не са леки в нашия живот, и просто да проанализираме, че няма страшно. Ние вървим, ние се развиваме. Най-постоянното нещо е развитието, еволюция. Така че нормално, ако сме загубили сега най-престижната работа, не знам си го, повярвайте ми, просто така било писано, със сигурност се чака нещо по-добро. Анализирайте какви са, да речем, аз не ги наричам грешки, но просто това, което сте изпуснали, направете една ревизия спокойно, с любов и продължавайте напред. Не е страшно да изгубиш нещо сега. Животът е пред нас. Дори аз на 56 години, аз много се радвам, защото аз сега тепърва придобивам една нова професия, която ми носи много щастие. Разкажи ни повече за професията ти. И на зрителите също. Това е... Още не съм се дипломирала. Нищо. Скоро и това ще се случи. Учех в Москва при един прекрасен човек, при романин, холистична психология. Това е малко различна психология от клинична, от социална, от практична. Но с край на краща. Значи, това е психология на цялото нашето същество. Тя се включва и ум, тяло и душа. Холистична. Холост, това е цялостност. Значи, тази психология не подхожда само от тези стъпки, които са характерни за традиционните неща. Тя гледа изцяло на човека. Какви са проблемите? Например, много близко са свързани нещата. Тялото ни говори и с болката си, и с жестовете си, и с линиите си, нали, и с формите на крачета. По всякакъв начин тялото ни говори. Обърни внимание на това.
А да не говорим и за неразположенията, защото в момента, в който ние не се чувстваме добре, ние сме притеснени, винаги имаме така стягането или в стомаха, или в сърцето. Когато не си позволяваме да бъдем истинските и да си кажем каквото ние наистина желаем, а си слагаме маска, т.е. ние потискаме нашето желание на искреност, а винаги в нас има две гласчета, така им казвам. Едното на нашето истинското аз, другото на нашето его ли е, или на разум, или както искате го наричете. Например, можем да получим изтягането в областта на седмата чакра или тук около щитовидката. Да. Всичките знаци на тялото, както ние разговаряме, нашите жестове, те ни показват какво състояние се намираме ние. Аз обикновено, когато работя сега, изключително много работя с хора по скайпа, държа да имам, защото много консултации се правят така и само в разговор, но аз държа да видя човек, за да мога за мен да си направя моя извод какво ще мога да бъда по-полезен за него. Защото винаги мимиката, жестовете, поглед на очите, то винаги ни казва в какво състояние изпитва човек. Това е за специалисти. Сега изучавам това, външните прояви на тялото, е изключително интересно, никой не може да излъже. Това всичко действа нашето подсъзнание чрез нас. Да, но, например, при жените, обикновено заради полите, които носим, може да една жената е застанала с кръстосни крака заради това, не защото е затворена към събеседника си. Кога се ориентираш каква е причината? Това вече е комплицирано. 99% когато ни се затваряме, ние искаме да се предпазим. Това е на подсъзнанието. Тя не го мисли това нещо. Тоест, страхуваме се. Това е подсъзнанието да се затворим и малко да вземе отбранителна страна, да видим заслужава ли той доверие или не. Какво иска той да ме изработи? Какво иска да разбере за мен? Разбираш ли? Да. Дори Луис Хиас имам един тренинг, който записан, когато тя разговаря точно на тази тема. Отворете се, поемете широко въздух, нека да бъдем отворени към нови идеи. Никой не кара нищо, деца века, ние не променим никого. Просто споделим идеи, които са ни помогнали да прогледнем в някои неща, да оправим някои неща в нашия живот и се развиваме. Ние постоянно се учиме. Както аз споделям моя опит, така и хората, които идват при мен, на много неща ме учат. За мен беше тая уникална седмица, но която ще напиша дисертация. Така съм решила. Уникално беше, наистина. Радвам се много.